Добър ден! И тази седмица започваме с много активни събития, които вероятно ще определят пейзажът на регионалната политика и световна политика за доста време напред. Но този път като че ли ще започна с две събития, които са по-близки до България, едното и в самата България. Първо са резултатите от референдума в Македония и второ, тайната визита на шефа на Газ-експорт и неговия заместник Бургмистрова и Медведев в София в петък. Визита, за която никой не каза нищо. Аз ще интерпретирам причините, поради които това е така. Резултатите от референдума, като че ли поляха с студен душ ентусиастите в България относно възможността Македония изведнъж да усъмне като европейска държава с осъзнат път, с променено съзнание и да бъде друга. Не така, каквато е в реалност, а така, каквато ние желаем. И всъщност това беше неизбежна среща с реалността. Защото последна сметка, ние каквото и да говорим, референдума не е нито провал, нито триумф. Той просто доказва пореден път, че етапите в съзряването на една нация, особено на нация с тежък дефицит в самоопределението, в миналото, в това, което тя представлява и какво трябва да преследва, е доста сложен и труден. Та тези етапи трудно може да бъдат прескочени. Ние като че ли екстраполирахме, т.е. пренесахме онези дни, в което членството в Европейския съюз все още можеше да се реализира с достатъчна доза политическа целесъобразност от гледна точка на Европа. Този етап мина и сега трябва всеки един нов народ, всяка една нова страна да осъзнае необходимостта вътрешно, да осъзнае необходимостта от поемането на пъти към членството в Европейския съюз и НАТО. Защото Македония показа за сетен път, че тя все още е дълбоко в съзнанието на хората, дълбоко е вкоренен ценностния профил на македонизма и на Югославия, Титова Югославия. Без тези неща да се преодолеят, не е нито полезно за самата страна, нито е желана от Европейския съюз такава страна с ферментиращо национално самосъзнание да влезне в Европейския съюз. Защото тя неминуемо в този труден етап в развитието на самия Европейски съюз, тя неминуемо ще се включи или ще прибави проблеми към онези, които вече съществуват при разделението на Европа, която все още се лъкатуши между национализма на Орбан и общоевропейския модел на западните страни в Европейския съюз. Ние за това си мисля, че трябва да приветстваме този референдум като задължителната доза реализъм, който е нужен за оценяване на това, което може да се направи в Македония и как ние трябва да се държим. Защото и при нас има неферментирал остатъчен шовинизъм и краен национализъм, който никак не изключва в отделни моменти на българската политика. Тук изключвам реакция на Външно министерство, която беше балансирана, за което ги поздравявам. Никак не изключва ние да предприемем някакви по-крайни и необмислени стъпки. Затова като че ли при такава волатилна, т.е. променлива среда в Македония, най-оптималната политика е изчакването и мълчанието. Тази среда поне гарантира, че при неясни ползи, поне щетите могат да бъдат ограничени. Другото, което трябва да направим като анализ, че ние трябва действително да преосмислим и поведението си, и политиката на България спрямо Русия и Сърбия, които са активните фактори в онова Македония да не се случва по бързи и относително по-безболезен начин
европейския път. Няма как да приемем, че Сърбия формално още се стреми към членство в Европейския съюз, при положение, че тя стимулира крайни форми на национализма в Македония и с почти всяко второ свое действие гледа да възроди остатъчната Югославия или поне като съзнание, т.е. мястото на Сърбия като патрон и епицентър на региона, в който едно време се разполагаше Югославия. Същото е по отношение на Русия. Не случайно видяхте и откровенната провокация с хибридните и кибератаки в Македония. В последната седмица социалните мрежи в тази страна бяха директно заляти с пропаганда за бойкотиране. Не е изключено парламента да гласува за конституционната промяна на името. Но това не е толкова важно. Важното е ние да се ориентираме по дългосрочните процеси. Рано или късно Македония ще намери своя път. Вероятно през нови избори или с нови избори. Важното е нашата политика да бъде основана и базирана само на устойчивите, на фундаменталните процеси и закономерности в развитие на ситуацията в Македония, като ни позволи гражданите и фирмите в България да усвояват новите възможни пространства на членството в Европейския съюз и НАТО, което всички страни в Западните Балкани без Босна и Херцеговина и Сърбия имат. Втората тема е тази тайна визита на Брокмистрова и Медведев в София. Тя е тайна по обективни причини. Първо, защото и двете страни, особено домакините, не могат в публичен режим да изкажат нито темата, нито да удостоверят етапа на напредък по преговорите, които очевидно касаят продължението на Турски поток през България. Аз вече писах по тази тема, че преди 10 дена, че в следващите 30 дена съдбата на продължението на Турски поток ще се реши в България. И именно поради тая причина Бургмистрова и Медведев са дошли на крака и са водили преговори с Булгартрансгаз. Въпросите са много. Изключително. Това е много сложен проект. По-голяма част от който ние можем, не можем да дадем никакви гаранции, да поемем никакви ангажименти преди да съгласуваме степените на възможност с Европейската комисия по силата на новите изменения в директивите, които налагат предварително съгласуване с Брюксел, преди да се ангажираме по какъвто и да е начин с инфраструктура, която има значение за регионалния пазар и за пазара на газ в Европа, с САЩ, защото това също е потенциален обект на санкции от страна на американското правителство и разбира се и най-вече да направим една трезва оценка върху това, което може да поемем като ангажимент и да изпълним сами в рамките на финансовите възможности на Булгартрансгаз, които не са чак толкова големи или безгранични. Особено ако съпоставим размерите на инвестицията в този проект, които са повече от 15 пъти над приходите на Булгартрансгаз. Очевидно няма как тази компания сама да реализира проект по разширение на транзитната мрежа по стария път на Южен поток през България, без да прибегне до външно финансиране, до външни партньори, които пък сами по себе си също много чувствително могат да преговарят. Затова срещите са били тайни, защото просто не могат да излезнат в публичната сфера. Интересно е при тази ситуация, след като най-главните хора в Газ-експорт са били в България, с кого се е срещал шефът на Булгаргаз в Николай Павлов или не можеше ли тези преговори да бъдат проведени тук. Очевидно става въпрос за някакви ритуални движения, при което Николай Павлов е отишъл в Петербург и е разбрал или е получил драфта на онзи договор, който с измененията, които устройват Газпром и най-вече устройват в този минимален вариант Европейската комисия, за да може Газпром през есента
да рапортува, че изпълнят своите ангажименти във връзка с споразумението, което беше сключил, за да завърши процедурата по антитръстовото разследване срещу него. Напълно е възможно Бургмистрова и Медведев съзнателно да са избегнали среща с Николай Павлов. Както писах днеска в своя анализ, това е начинът, по който Русия иска да върне участието на политици при определение на цени и ключови договори, и ключови клаузи в договорите, защото винаги, когато се намесят политиците, Москва може да си играе своите игри с обвръзките. Когато нещата се решават на бизнес равнище, корпоративно, то тогава фокусът на усилията на двете преговарящи страни е само в рамките на това, което корпорациите имат нужда. Затова аз си мисля, че тези тайни преговори вероятно ще бъдат още време тайни, защото, както казвам, те не могат да бъдат решени само в рамките на двустранен преговорен процес, още по-малко на корпоративно равнище между Булгартрансгаз и Газекспорт. Това е от мен днес, до утре, когато ще продължим с други интересни теми.